Здравейте, драги зрители! Вие сте в Пловдивска обществена телевизия и с акценти. Днес ще обсъждаме една информационна кампания, която е за правата на пациентите. Наши гости са господин Владимир Томов, който е основател на Националния алианс за хора с редки болести и председател на Конфедерацията за защита на здравето. Другият наш гост е госпожа Пенка Георгиева, която е член на управителния съвет на Конфедерация за защита на здравето. Господин Томов, обяснете на нашите зрители за самата конфедерация какво представлява тя. Благодаря за възможността да представя Конфедерация за защита на здравето в качеството и на нейн председател. Това е най-голямата пациентска организация, която е национално представена по силата на Закон за народното здраве и обединява в себе си стотици пациентски организации, които всъщност представляват самите те пациентски обединения, както да речеме Националния алианс на хора с редки болести, диабет, онкологични заболявания, така също хора с зависимости. Имаме и организация на хора с интелектуални затруднения, аутизъм и други. Няма да изброявам всичките, за да не взимам екранното време. И мога да кажа, че Конфедерацията има възможност да участва във всички аспекти на здравната система, тъй като имаме наши представители в здравна каса, в комисията в Министерството на здравеопазването, имаме възможност да участваме в комисията по здравеопазване към Народното събрание и съответно да взимаме становища по конкретни законопроекти. В момента в Пловдив се провежда информационна кампания за правата на пациентите. Госпожо Георгиева, къде могат да намерят пловдивчани и какво можете да направите вие за тях? Много благодаря на обществена телевизия Тракия за предоставената възможност. Добър ден на Пловдив. Радваме се, че сме тук. Нашата информационна кампания на Конфедерация за защита на здравето представлява проект с посещение на градове. Днес сме в Пловдив. Целта е да изразиме моят глас, твоят глас, нашият глас, гласът на пациента, когато един пациент има проблеми, когато неговите близки имат проблеми, когато има някакви забележки или някакви оплаквания, да има къде да ги покаже и откъде да получи помощ. Имаме гореща линия 0700 112 08. Това е на цената на един градски разговор. От цялата страна се избира от стационарен телефон, така че гражданите на град Пловдив могат да се свързват чрез този телефон с нас. Благодарим за съдействието на общината, която предостави възможност на площада пред общината на Шадраван да разположим днес наш щанд, на който бяха раздавани брошури, контакти, дори бяха приети жалби от граждани на град Пловдив във връзка с нарушени техни права. Получихме много и други устни сигнали, така че ние се радваме, че имаме възможност да бъдем връзката между институциите и между пациентите като пациентска организация. Жалбите, които се входират при нас, ние ги предоставяме в Министерството на здравеопазването като национално представена пациентска организация и носеща своите отговорности във връзка с тази представителност. Министерството на здравеопазването акуратно отговаря на тези жалби, прави проверки по градовете. Това са жалби от цялата страна. Ние молиме гражданите да ги изпращат в писмен вид на нашия адрес, град София, 1000, улица Трядица, 5Б. Ако някой има забележки, някакви, може да бъдат изпратени и ние носим отговорност и изпълняваме ангажиментите към входирането и проследяването на тази жалба, защото е факт, че понякога, когато жалбите са входирани от индивидуални граждани, е възможно да бъдат загубени. Информационната кампания протича под мотото "Пациентът има право". И като цяло говорим за правата на пациентите. Един въпрос към двама ви. Българският пациент наясно ли са своите права? Знаят ли какви права имат? Българският пациент естествено не е наясно със своите права, тъй като той не се е учил за да бъде такъв. Пациентите не се раждат такива, въпреки че ние, когато се родим, сме пациенти на практика. И всеки един през живота си попада в такава среда, когато бива окачествен като пациент. Така че по принцип трябва хората да знаят правата си по отношение на здравната система, но това, за жалост, не се изучава никъде. И точно това е целта на Конфедерацията, която също е пациентска
обединение, тъй като в нея са всъщност членове пациенти и членове на семейства на пациенти, в повечето случаи на хронично болни. Целта на конфедерацията е да може точно в този аспект да помогне, да обясни какви са правата, да помогне със своя личен опит. Един вид пациентите помагат сами на себе си в този случай. Има и един друг проблем, за който аз бих искала да спомена. Значи ние като национално представена пациентска организация имаме задължението да имаме регионални структури в 28 областни града и в по-малки градчета, по наше желание вече там. И като цяло тези хора ни сигнализират, че в малките градчета проблемите са доста големи. В такъв смисъл, че специалистите, примерно има един кардиолог или двама, и ако те се оплачат сами по някакъв начин на някой специалист, те няма при кого да отидат, защото в София и в Пловдив, ако не един, друг, трети, пети, има възможности, има университетски болници и така нататък. Докато в малките градчета няма. И затова искаме да дадем увереност, ние като пациентска организация, ние самите сме пациенти, да застанем зад тези граждани, да им дадем силата и възможността, когато са нарушени правата, да има на кого да сигнализират, на кого да се опрат и да говорим заедно, за да може да помогнем. Госпожо Георгиева, Вие отговаряте за горещата линия. Вие сте една от тези, които чуват гласа на пациентите. Споделете с нас случаи, които са минали през вас, проблеми, които са срещали самите пациенти, нещо, което е често срещано и може би точно обратното, нещо, което е било единичен случай, но е било шокиращ проблем за вас. Най-често като че ли хората се обаждат за направления. Направленията наистина е проблем. Ние като национално представена пациентска организация имаме право на законодателни инициативи и участие в работни групи и се опитваме да помогнем за промяната в тази посока. Другите често срещани сигнали са във връзка с ТЕЛК. Понякога процентите не се изчисляват добре, правилно. Понякога има проблеми с нежелание да се приемат документи и така нататък. В някои случаи се решават още в движение, други с писмена жалба. Случая, с който аз съм се взела, защото аз като член на конфедерацията представлявам две организации. Едната е за превенция и работа с зависимости, а другата е за репродуктивно здраве и грижа с малките деца. И един случай, с който се опитвам сега да помогна по някакъв начин, който за мен е много впечатляващ, вълнуващ, емоционален. Обади се една жена, която се свързва. Извинявам се, че прекъсвам мисълта си, но да се върна каква е организацията на горещата линия. Там имаме консултанти. Това са координатори, които свързват, когато се обади някой, примерно с редки болести, той се насочва към информационния център в Пловдив, или когато се обади някой с астма, примерно, защото имаме такава организация, се насочва към организацията с астма. И затова тази майка беше насочена към мен като представител на тази организация за нейното починало внуче на 8 месеца. И това е една голяма трагедия на една жена, която искаше на нейната дъщеря, починало детенцето на 8 месеца, на 8 дни, която мисля, че има лекарска грешка, която страда много от това и най-малкото това семейство е в шок. Той има нужда от най-малкото от емоционална подкрепа, от подкрепа за някаква сигурност, ако тръгнат, те много се притесняват, ако тръгнат да подават жалба. И това хора от София, представете си какво нещо, как се страхуват хората. Ако тръгнат да подават жалба тази лекарка, защото жена в случая да не им навреди по някакъв начин, аз си казвам, обещавам ние като пациентска организация да застанем плътно за това. Ако наистина има лекарска грешка, тя описа с най-големи подробности. Ние не сме лекари, ние сме пациенти. Аз съзирам лекарска грешка, но не съм човек в никакъв случай, който ще прецени. Затова я подтиквам, в момента разговаряме да се подаде жалба, за да може да се направи разследване, защото като цяло наблюденията ми в областта на репродуктивното здраве и грижи за малките деца, това, което се е случило при тази млада жена и като че ли често срещано, не може ти, когато има закъснение на цикъла, когато една двойка води активен полов живот с желание за създаване на дете, не може да отидеш при гинеколога и той да ти изпише силни лекарства.
при положение, че ти му съобщаваш, че правиш опити за забременяване, че имаш закъснение на цикъл. Значи един лекар първо трябва да провери дали има бременност и тогава да изписва силни лекарства. И тук има съмнение, че тези силни лекарства са увредили този ембрион още съвсем в началото. И аз съм се занимавала дълги години с стерилитет и знам колко е трудно това и каква трагедия е за това семейство и това са белези в душата, които се носят за цял живот. И подкрепям тази майка, баба в случая, да се опита, нали, тя казва, ако се реша все пак да подам жалба, то това ще да се сигнализират и други хора, че трябва да се внимава много. Това са младите хора, това е бъдещето на България. Трябва да се пази здравето и емоциите, и психичното здраве, и физическото на тези хора. Може би това се дължи на липсата на информация. Една друга липса на информация е тази за редките болести. Малко хора знаят за тях, кои са лечими, кои не са лечими. Какви случаи имате вие, господин Томов, с пациенти, страдащи от редки болести? Редките болести са, за жалост, една огромна група нозологични единици и те в себе си в по-голямата си част може да се каже, че не са лечими, но има една група редки заболявания, които са лечими и всъщност усилията на Национален алианс на хора с редки болести е насочен точно в тази посока, да се осигури лечение за пациентите с редки заболявания, чието заболявания са лечими и които съответно имат лекарствени средства в останалите европейски страни. Имаме информационен център в нашата страна, който се помещава в Пловдив и уникален за Източна Европа. Също така от миналата година има и медицински център по редки болести, който също се помещава в Пловдив и също може да се каже, че е голяма крачка напред по отношение на редките заболявания. Има национална програма по редки болести, която стартира в всички европейски страни на първо място у нас и същевременно имаме редица лекарствени средства за редки заболявания, които не са достъпни за пациентите с редки болести в България. Мога конкретно да кажа отделни заболявания. Мукополизахаридозата, това е едно заболяване, при което даден ензим липсва в човешкото тяло. Този ензим е локализиран и може да бъде възпроизведен в лабораторни условия, съответно може да бъде предоставен на пациентите чрез вливане и те да водят един сравнително нормален живот, обаче не е достъпен за българските пациенти. Има също така наследствен ангиоедем, едно изключително коварно и тежко заболяване, хронично, което се предава по наследство, както личи от неговото име. Съответно има пак ензим, който всъщност представлява липсващото звено, което трябва да се предостави на пациента чрез вливане, било то венозно или по друг начин. Съответно, това лекарство също не е достъпно за пациентите в България. Имаме порфирия, която е едно заболяване обратно на захарния диабет. Значи при захарния диабет имаме прекомерно количество захар, при порфирията имаме малко количество захар и то също е опасно за човешкия организъм. Има лекарствени средства, които са били достъпни даже за българските пациенти в миналото, по една или друга причина са отпаднали от здравната система и съответно сега в момента може да се каже, че медикаментите за порфири не са тези съвременни медикаменти, които биха осигурили нормално качество на живот на хората с това заболяване. При имунодефицита, това е едно заболяване, което може да се каже, че имунодефицита е така много близък до спина, обаче всъщност това не е спина, това е първичен имунодефицит, който също е генетично заболяване. При него има едно лекарство, имуновенин, което се предоставя на пациентите, за да могат те нормално да водят живот. И то също не е достъпно за българските пациенти. Тези заболявания като цяло са обхванати в здравните